И какво става, хора? Имаме един пакет от Емак. И дай да видим какво е. Абе, викаш. Малко снимката на Емак. Какво се получи? Дай да ти го отворя, искаш? Да, ти. Помало. Помощ! Помощ! Много е голям! Какво си? Ще мъртине. Огромен. Убих един. Тъгото смъгъл. Това е много голямо. Да, бе. Това е поне метър и двадесет. Не беше... Нали беше много малко? Тъмън е... Колко мене, май? Това е метър и 20. Абе, метър и 20, бе. Брат, гледай му кръг. Имаш най-големия хаги. Брат, виж кръка му е като ръка. Да, точно. Кото река. Добре. Трябва да му сложим една вратовръзка. Да. Да прилича на истински. Мамо, имаме ли някакви неща да го вържеме? Да му направим вратовръзка. Да е като истинския хагилоги. Хайде, да търсим. Аз ще помогна, брат. Добре, спри се видеото и ще търсим. Кажи го на пауза. Чакай.